Здравейте хора, аз съм Вили. Днес ще играем на Робери Боб. Не съм играл на тази игра. Никога мисля, че да, никога не съм играла. Сега ще пробваме и да видим как ще се справим да започваме. И мисля, че в края на месеца ще правя влог. Ще сложа чипа и да. Горе-долу знам какво се прави. Значи трябва да вземем вод. Добре. Това е за бързина. Добре. Така. Няма да 3. Ще избира 5. Колкото да разбира как се избира. Сега не разбира значи улъсканите неща трябва да ги вземем. Аз разбрах, че и да не ги вземеш, пак трябва да вземеш голямото злато, като го вземеш голямото злато, пак печелиш, но не всички пари. Ние се стараем да вземем. Взехме вече голямото злато, може да излизаме много. Да, има. И сме готови. Първо. Сега ще видим трето. Какво ще беше трудно, беше лесно. Така нататък. Добре. Реклама. Ще ми... Добре. Стая златото. Гледам, че има охрана. Разбрах, че полицай имало. Добре, сега видим как ще се справим. Добре, скриваме се тук. Ще вземем златото. Ще вземем това. Когато излезе от стаята, тук няма злато. Тук има в туалетната, най-вероятно.
Сега ще седи тук. Добре, ние се подготвим да излезем. Но тя като мине ще забележи вратата и може да се върне. Добре, изчакваме. Добре, излизаме. Бързаме. Да не ни види. Тук ще ни види. Добре. Сега ще отворя вратата. Ще стои там и аз ще затворя. Ще избягам. Ще стои тук, че ако продължа ще ме види. Най-вероятно. Добре. Тук ми излизат някакви неща. Добре. Минахме това ниво. Времето не ни се получи, но нещо. Добре, хора. Влизаме. О, тук пък има охрана. О. Трябва да не чува видео ни даже. Така че трябва да бягаме. Тук не е видео. Добре. Тук не е видео. Да спрем да стана. Излизаме златото и един да няма. О, той тук има врата. Аз имам да взимам още злато. Да. Опитвам се да взема цялото злато, за да може да има повече пари. Да. Надявам се да не ме вижда. Добре, не ме видях. Браво! И тази игра. Добре. Забързваме се и излизаме. Добре, този път и времето пак, и охраната. Поне взех пари. Ето вече мога да взема да купа. И така, хора, мисля да е това от мен. Следващия път ще бъде... Мисля, че нещо по-различно няма да игра. Ще се опитам да правя по-различни видеа. Повечето са гейминг. Ще ви показвам приложението на моя телефон. Следващия път и както пожелаете, пишете долу в коментарите. И до скоро. Ще се видим пак.